И здравейте, събрали сме се да питаме нашия брат Митко как правят животните там. Да, Как го правят? как го правят? Мите, как прави козата? Чакай, как прави котката? Мите, как прави тигъра? Кой тигър? Тигъра, бе. Кажи му българско животно. Тигре, имаш ли пари? Мите, как прави тигъра? Вау! Чакайте, ви мълчете сега. Как прави змията? Това не го знам. Как прави пилито? Как прави котарака? Как прави котката? Женска котка загорява, давай. Давай. Чакай, как прави коня? Сектире! Вълка как прави? Вълка. Как прави маймуната? Мите, как прави папагала? Как прави крава? Чакай, бе, не те прави вълка. Кравата как прави? Мите, Как прави леопарда? да. Как прави магарито? Как прави байпешо? Байпешо. Байпешо. Ай самите. Пис. Кажи. Пис. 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 Абе, те бе, виж. Кажи силно. Тей. Сега кажи пис. Пис. Покажи малко зъбките. Зъбките покажи. Дай. Сектир, много е зобен нашият, нали? Нали? Да. Армите. Аре, направи пиш. Чиз. Пис. Чиз. Пис. Мисля. Чиз. Няма чиз. Пис. Чипс. Тя да знае.